Няма пострадали, няма хора вътре. Щетите са имуществени за едната база за обработка на пластмаси, която е точно на разклона на кръговото, на входа на Средец. Пожара заради силния вятър прехвърли и влезе към град Средец. Буквално влезе в двора на учебното заведение на техникума. Спряно е, локализиране пожара в момента, гасим, но е силно задимяването и на голяма площ трудно влизаме в базата и трябва огромно количество вода. Има водоноски на община Средец. В момента пътуват и от община Бургас водоноски. Тук има 10 екипа на пожарната в област Бургас, основно от Средец и в Бургас. Има 2-3 пожарни картчета, които се обгазиха, но нищо сериозно в крайна сметка. Единият дори нещо кръвното му е преиграло, така че слава Богу няма засегнати хора. Иначе щетите на този етап не могат да се установят в цеха за преработка на пластмаси, но са сериозни най-вероятно. В 14:30 наши колеги тук от районното Средец са изпълнявали линейен контрол, били са на съседната бензиностанция, видяли са, че излиза пушек и са установили 3 работници, които са извършвали дейности, нещо са работили. Това е склад и цех за производство на найлон и опакетиране на пластмасови отпадъци. Веднага са се обадили в пожарната, дежурната на районното Средец и така са дошли вече, започнали работите по гасене на пожара. Полевите измервания с преносима апаратура в момента на регионална лаборатория Бургас показват леко завишени стойности по показатели метан и въглероден диоксид, които са нормални при обичайни за такъв род пожари. За успокоение на гражданите бихме казали, че РИОС Бургас заяви към ИЕОС мобилна лаборатория, постоянна, която да следи качеството на атмосферния въздух в рамките на следващите дни, а при необходимост и на следващата седмица. Моето присъствие наложи обстоятелството, че трябва да бъдат и ще бъдат обект на проверка всички факти и обстоятелства, свързани с възникването на пожара, дали той е резултат на непредпазливи или злоумишлени действия. Разбира се, трябва да се въоръжим с търпение и едва когато обстановката, както виждате, на този етап тя не позволява, едва когато позволява, ще бъде извършен и оглед и всички действия по разследването, които ще отговорят на въпросите, каква е причина на въпроса, главния, основния, каква е причината за възникналия пожар или всъщност дали се касае за палеж.